Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Скални светилища. Останете с мен до края и ще разберете дали ще успея да стигна до слабо проучения Змийски град, ще ме пусне ли свирепия пазител на местните тайни, ще успея ли да мина през бурните пролетни води и какво ще науча от останките на града на Слънцето край село Ангел Войвода. Целта за днес е така наречения от журналистите до някъде с помощта на археолозите Змийски град до село Сърница, но не село Сърница, което се намира на язовир Доспат, а село Сърница до Хасковски минерални бани. Преходът до там е по черен път, който се надявам, че няма пресичане на река или нещо подобно, за да може да се доближи максимално и да има повече време за снимки и разглеждане на самото светилище. Ето в момента един високо проходим автомобил се отправя точно по пътя, който аз съм набелязал, така че се надявам да се стига до някъде, не просто до някоя ферма. В това отношение Google Maps е доста добър вариант, когато човек трябва да гледа сателитни снимки и да си избере някакъв маршрут. Така че тръгваме и до където стигна. Преди да тръгна обаче, ще закача ето това нещо отстрани на колата, тъй като идеята ми е да поснимам с GoPro-то малко от офроуд маршрута. Ставката заедно с гимбал и камерата е закрепена. Като цяло стърчи малко повече отколкото си иска, тъй като предвижението на колата, вибрациите и наличието и на вятър в момента не знам доколко ще е стабилно, но човек докато не тества няма как да разбере. В принцип по спецификация този тип закрепване би трябвало да издържи тежест на камера или фотоапарат до 3,5 кг. GoPro-то заедно с гимбал е доста по-леко и не би трябвало да има проблеми. Както споменах и по-рано, Google Maps е много добър продукт, но има своите ограничения. В един момент стигнах до място, от което ясно се виждаше, че пътят пресича реката, затова спрях един местен джентълмен, за да питам за указания и съвет. Той прави желание да заснема последното му към света, така че вижте го. Аз съм на тия Балкани, аз командвам. Никой друг, освен мен, записвай! Само аз! Само аз! Само аз! Готов си! Кажи сега пак за посоката, да го има и на камерата. Добре, ще ти кажа за посоката. Тръгвай сега. Тръгвай. Ела насам да се виждаш. Ела тук да пак застане на камера. Не искаш ли повече? Получих много добри указания откъде точно да мина и къде реката е проходима. Не ми стана ясно обаче, че ще трябва да я пресека на поне още 4 места. Топографската карта е толкова категорична по темата. Да продължа пътуването, обаче стигам до един по-дълбок участък от реката,
съм 100% сигурен, че моята кола може да мине от тук без да закъса и да се налага да търся помощ. Така че по-скоро ще отида до скалните ниши при Ангел Войвода и евентуално няколко обекта в Хасковските минерални бани, а продължаването на това пътешествие към Змийския град ще продължи някой ден през лятото, когато нивото на реката е по-нисък. След като стана ясно, че днес няма да стигна до Змийския град, ето ме 40 минути по-късно в подножието на Кумбурланско кале, където се намират доста известните скални ниши до село Ангел Войвода. По принцип пътя е доста проходим при сухо време, може да се стигне почти до самите ниши с кола. И аз направих точно това, тъй като съм малко изморен от вчерашните екшени покрай Хамбар Кая. Но за да разберете какво точно стана, трябва да изгледате предходния епизод на Скални светилища. А сега нека тръгваме към скалните ниши. По принцип пътят се вие около склона на хълма и се скачва плавно нагоре. Аз обаче виждам къде са нишите и смятам да мина директно направо през гората, защото видях, че тук нагоре има нещо обозначено като слънчев часовник. И ще ми е интересно да го видя и него. Всъщност, не съм си стъпил на точната пътека за скалните ниши, тъй като те не са точно на върха на калето, а по-скоро тук в подножието. Нещо като пътека. Надявам се да ме изведе тях. Първо трябва да си тази буква дуричка. По-скоро група интересни скали без ниша в тях, с много добра панорамна гледка към конците, но ще трябва да продължава от него. Изключително красиво родопите на фона на слънцето, което вече отива на запад. Там също има една група скали. Тук има една, а тези снищите са горе там на върха. Тук излизам на пътека, която би трябвало да ме изведе на слънчев часовник и рисуваната скала. Току-що бях долу. Две скални групи. Обозначена едната като скала с фалерски символ. Такова нещо не видях. Може би ще се види като пусна дрон и облетя наоколо. Сега продължавам към така наречения слънчев часовник. Да видим какво представлява. Много образ отстрани. За такива места дългия пантон винаги е добър вариант. Трябва да дори той ме пази. Ето там където е каменната арка е още по-образно. Не знам дали ще успея да стигна. Дори да мина от другата страна, да изляза отдолу под скалата, пак нищо няма да мога да разгледам, защото дърветата ще скриват скалите. Тоест тук единственият шанс е оглед с дрона отгоре, като мога да го пусна горе от скалните ниши. Тук има няколко струпани скални блока с улей по тях, като времето се е постарало да заличи, но според мен са си категорично дълбани от човешка ръка, оли.
Ето, стигнахме до Кумбурланското кале, което само по себе си също се оказа, че има древно скално светилище. Не знам доколко добре се виждат скалните ниши отсреща, но така иначе ще сменя гледната точка и ще може да ги видите по-хубаво. Ето така с падането на сянката по друг начин, мисля, че се виждат по-добре. Като тези са очудващо ниско и на достъпно място. Не се знае дали не се е променил релефа тук, както са правени, но ми се струва, че винаги са били с идеята, че могат да бъдат лесно достъпени. Ето отблизо една поизветрява от времето ниша. Тук отсреща има други пет. Ето и там едната е полуразрушена. Там в основата като че ли не е имало някога ниша, има опит за такава. Много интересно, има една много малка и срещу поредицата от 5 ниши на тази стена има поредица от 6 ниши от тази. Като виждате ги, тази някакси странно е близо до камъка, който е легнал върху скалата. Не знам дали се е получило вторично или така е била по замисъл. Мисля, че са доста стари. Поизветрели са, някои са разрушени в горната си част. Но ето уникална възможност да бъдат разгледани отблизо. Това място е много интересно, оформено като алтар. На дъното мисля, че също този басейн е издълбан, а не е просто част от пейзажа. И има нещо като стена, която затваря полукръга, оформената големите скални блокове. Интересно място, не съм срещал описание за него, трябва да потърся. И някъде ми се стори, че имаше издълбани улеи. Да, ето това издълбаване искам да ви покажа. Желено част от скалата е била с идея да бъде отделена от останалата с този улей в горната част. Вече надолу може би имало и нещо като шарапана, но в момента е запълнено с пръсти камъчета. Но да продължим към другите ниши, които са на склона и заради които всъщност дойдох без да подозирам за това място тук. Има остатъци от градеж. Вероятно направен по-късно. По-късно време. Вероятно с идеята да има крепост. Това може би ученка или някаква много изветрява ниша. Но виждате, че имаме доста камъни от крепостни стени. Ако са доста големи.
също има доста разпиляни камъни. Може би от останали от стените от едно време. Тук виждате два големи камъни блока, разположени върху масивна подлежаща скала. Трябва да погледна от другата страна дали има ниши по нея. Както и предположих, от другата страна на скалата има доста ниши, гледащи на изток. Разположени са в два реда. Горния ред са 9, една полуразрушена. Възможно е над ръба, който вероятно е отчупен с времето, да има и други. Като ми струва, че и на малкият допълнително положен камък също има една или две ниши. А на долния ред са две обособени, може би има и по фронталната част на скалата. И после, точно под горната редица, има още 8. Така не че, трябва ще ги огледаме по-добре. Ето ги и скалите отдолу. Има ниши от западната страна, но преди да отида да ги разгледам, искам да ви покажа доста голямо скално корито. Категорично издълбано от човек. Много голямо, както виждате. Трите ниши, които гледат на запад. Както и доста мащабните разположения на върху друга скали. Ето ги нишите от долу. Източните ниши. Горният ред тук почти не се вижда. Тези стъпловидни изсичания са много интересни. Вероятно са част от древното светилище. Тъй като изглеждат по-стари от издигнатите крепостни стени. Ти изглеждат много стари. Вероятно са изпълняли някакви функции по време на обреди или събиране на общността на някакви празници или за други важни събития. Тук има дори нещо като дронове. Приличат на площадки за сигурни нужди. Възможно е да са улеи за стичане на течности, използвани в ритуалите. Тук навърха почти ще да го пропусна. Много интересно изсичане под формата на щерна с улей за изтичане отстрани. Прилича много на трон или на
разбира се, човек като смени перспективата, вижда неща, които отдолу няма как да ги види. Археологично проучване на обекта е имало през 2016 година от екипа на доцент доктор Здравко Димитров от Националния археологически институт на БАН. Открити са Тракийско светилище, крепост от римската епоха, раннохристиянска църква. Смята се, че Тракийското светилище е едно от най-големите в България, съпоставимо с Перперек и Татул. За съжаление, в интернет се споменава, че две от находките са напълно разрушени. Слънчевия часовник, който се надявах да намеря по южния склон на хълма на идване насам, както и релеф, изобразяващ тракийския конни Херус. Възможно е големите каменни късове с правилна форма и жлебове по тях, които ви показах по-рано, да са именно остатъци от този слънчев часовник. За съжаление, търсачите на съкровища така и не разбраха, че е безмислено да роят в районите на подобни скални светилища за злато, такова просто няма. Единственото, което правят е да рушат древни паметници, за запазването на които държавата и науката така или иначе не полагат необходимите усилия и обречат на забвение. Както виждате на видеокадрите от въздуха, скалните ниши в района са изключително много, над 70, като достъпът до някой от тях е затруднен, тъй като местността е доста обрасла. Интересно е дали във времената, в които е функционирало светилището, дървета са били разчиствани или мястото е било също така диво и недостъпно, както е в момента. На слизане от скалните ниши се натъкнах на уникален концерт, така че оставам ви да се насладите на него и вие. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, да си активирате нотификацията за нови клипове и да дадете един лайк.